И днес съм с Маги. Здравейте! Днес ще направим отново едно много забавно видео, което е за странностите на Германия. И в случая днес ще обсъдим няколко интересни празници в Германия и традиции. Много интересно, че всичките им празници се спазват много стриктно. Голяма част от тях са християнски, но вижте какво сме ви подбрали. Надяваме се да е интересно за вас. Първият празник, който решихме да ви споделим, е за фашинг. Фашингът, това са две седмици, точно преди началото на постите преди Великден, които са две седмици за тотално парти. Това е момента, в който хората си казват, ето сега много ще се напразнуваме, за да може да постиме спокойно. Фашинг се празнува в абсолютно всички градове в цяла Германия, като започнем от Берлин, Мюнхен, Франкфурт, но всъщност най-големия град, в който се вдига най-големия парад е Кьолн. Улиците се затварят и на първия ден от фашинг има страхотен парад, който цялата страна се забавлява, във всеки град го има и хората много се радват. А кьолнският парад се предава директно по телевизията, тъй като е най-големият и най-пишният. За разлика от Хелоуин, който продължава един ден, фашинг продължава две седмици и хората се забавляват и са маскирани и страшно много се радват абсолютно всички. И това е хубавото, че е обвързан с дълбоките християнски традиции, които в Германия много се спазват. Точно така, именно по тази причина в дните преди големите християнски празници съществува така наречения танцвербот, което е второто нещо, за което ще ви споделим днес. Танцвербот реално значи забрана за танци. И в Германия това се изразява последния начин. Дискотеките затварят своите врати, забранено е да слушате висока музика, забранено е да правите партии. Това е ден за смирение. Интересно на танцвербота е, че полицията реално следи и това нещо много стриктно се спазва. Точно така, има големи глоби за тези, които не спазват въпросния закон. На всичкото горе на мен лично ми се е случвало да вдигне парти вкъщи, полицията да дойде, да почука на вратата и да каже така и така, моля намалете музиката, ако втори път вдигнете такъв шум, ще дойдем и ще ви напише марката. Лоши българи, лоши българи. Да, лоши българи, обаче също време да се научихме да сме толерантни и да спазваме немските традиции, които са свързани с християнството, което е между другото много интересно, че там наистина са толкова дълбоко закоснени, до ден днешен се спазват стриктно. Е, готиното, че по този начин си част от нещо много голямо, което цялата държава се причастна. Да, точно. И от големите празници се пренасяме в личния двор, именно ще поговорим за традициите около сватбите и съответно за агентските партита. Между българските и немските традиции има голяма разлика и специално в Германия мъжете и жените се делят и правят интересни предизвикателства, които са предизвикани от шаферите, от младоженците и като цяло жените се разделят на булката и нейните шаферки, разхождат се по улиците, облечени в интересни костюми и карат хората да им дават пари, да се снимат с тях или нещо такова, както и младоженците правят нещо сравнително сходно, но отделно. Много често ще ви се случи, ако отидете случайно на екскурзия в Германия, да видите примерно една тумба момичета, от които едното е облечено като тотално чучело, а всички останали носят една и съща тениска, на която пише ние сме шаферките на тази булка. И имаме много интересни истории с подобни случаи, а мъжа, между другото, при мъжкото агентско парти, мъжа задължително го обличат като жена. Ме ми се случва, докато се разхождам в Мюнхен, да ме спрат една тумба жени, които толкова много се радваха, бяха облечени като пинъп момичета от 50-те в Америка. Си попадна на много готини. Да, бяха доста щастливи, всички се забавляваха и просто ме взеха от улицата и ми казаха, виж какво, много искаме да се снимаме с тебе и трябва да сложиш тази перука на Елвис. Накарахме да сложа перука на Елвис, снимахме се и беше доста забавно. Интересното е, че може би 15 минути по-късно ме спряха други шаферки. Пак жени. Да, пак жени. И искаха, показаха ми снимка на младоженеца и трябваше да обясня този младоженец откъде е, с какво се занимава, дали обича жена си, дали ще изневерява. Независимо, че аз не познавах младоженеца или младоженката. И те разчитат на твоето мнение. И те разчитат на моето мнение. Много интересно, че моята история е свързана с агентски партита е с мъже. При теб се падна и само жените. Докато аз първи път, когато бях в Германия на екскурзия, ми се паднаха една тумба мъже, където естествено мъжа беше облечен като жена, с перука, жълта и така нататък. И махнаха със себе си една количка от супермаркет, пълна с алкохол. Аз бях 9-ти клас, както казах, но те много държаха да се снимат с мен, след което ми подлиха нещо алкохолно, което беше микс между бира, ликьор и още нещо. Приказва. Да, което беше интересна опаковка, беше в спринцовка. Та интересното е, че едва сме попадали на такова евгенско парти, не знам в който имаше ли алкохол. Предлагаха. Но аз не пия алкохол и затова бях стрихно против. Но по принцип на тези партита се искат и пари, т.е. всичките шаферки събират пари от минувачите, за да могат после да отидат на меден месец. На меден месец, да. Друго нещо, което е интересно в Германия е, че когато има футболен матч, който
германски отбор участва, тогава има много голям празник навсякъде. Ако си спомните преди няколко години, Германия стана шампион на световно, стана... Не беше ли миналата година? Да, май. Май е миналата година. Не сме чак такива футболни фенове, но можем да ви разкажем какво се случва тогава. Отделно специално, тъй като ние бяхме в Мюнхен, Байер Мюнхен тогава пожелна страхотни успехи във всички възможни лиги и съответно беше голям празник. Значи това, което се случва, когато и немци играят, или Байер Мюнхен играе, или в големите градове, Берлин, Кьон, Франкфурт, където се играе матч на тамошния локален отбор, се затварят всички улици, всички площади стават място за public viewing, т.е. изкарва се един голям екран и хората гледат матч задружно. И пият много бира. В такива моменти общината съдейства на хората да се забавляват, като отваря щандове за бира, за вурстове, за храна, туалетни и като цяло общината се погрижва за това хората да се забавляват много. А когато, например, Байер Мюнхен миналата година спечели толкова много купи, накрая на сезона, на футболния сезон, Байер Мюнхен минаха през целия Мюнхен по катерни на един автобус, всички хора имаха възможността да ги видят, да крещят, да викат, заря, беше голям празник, така че това мисля, че една от най-прекрасните немски традиции, да почувстваш футболната атмосфера. Да. Само ще кажа едно, града кънтеше от шум, звук и от настроението на хората. И наистина, въпреки, аз не знам ти как се чувстваш тогава, но аз лично имах моменти, в които се просълзявах, защото беше толкова прекрасно да виждате всички хора, колко много се радват, въпреки че не е мой отбор и не е мой поддържан. Да, и колко много обичат отбора си, колко много ги подкрепят. Да, абсолютно. Такова нещо трябва да се види, наистина. Човек трябва да е там, трябва да отиде. И на един матч отидете, наистина. И за да завършим с един от най-големите празници в Германия, както и в целия свят, това са коледните празници и следователно коледния базар, който се случва като традиция абсолютно всяка година. Точно така. Нарича се Weihnachtsmarkt и за тези, които не знаят, вече дори в София има Weihnachtsmarkt всяка Коледа. Но немския Weihnachtsmarkt е нещо, което човек трябва да посети задължително. На коледните базари мирише толкова вкусно от Штолен, който е немския плодов кекс. Кузунак кекс, да, нещо то са. Мирише на корабийки, на глювайн, което е като грено вино. Мирише на шницели, на вурстове, на всякаква вкусна храна. Всякакви неща. И на бира, естествено, между другото има и бира там, въпреки че всички пият глювайн. Бирата много присъства на всякъде, във всеки празник. Абсолютно. Обаче има и неща за забавление. Да, обикновено има като панаир, като луна паркове, които се построяват на големите площади в Германия, в почти всички градове, да кажем всички. Има увеселителни паркчета за децата и всички се забавляват, всичко свети, всичко е заобиколено от музика. И също така в някои градове поставят и ледена парзалка, правят се концерти. Общо взето много добре са се погрижили и най-хубавото нещо е, че продължава повече от месец. Това е времето, в което може да се насладим на много, много изобилие от ръчно направени изделия, като чорапи, терлици, ръкавици, шапки, шалове и коледни играчки, задължително. И коледни играчки, които са страшно красиви, но любимото ми нещо е едни дървени човеченца, които мисля, че се казват Рахенменер, които са дървени човеченца от всякакви професии. И да кажем, има заболекар, има полицай, има учителка или по нещо не такова. Отварям се главата и се слага вътре конусче, такова ароматно конусче, което се запалва, остава се да тлее и като му затвориш обратно главата, не вратата, като му затвориш главата отново и то се едно пуши от устата си и от ноздрите си и е много забавно. Ухай е приятно, в смисъл най-специален автомат се слагаш. Всичките тези неща, които ви обяснявам за странностите на Германия, за тези традиции, които сега ви съобщихме, трябва да се видя, трябва да присъствате на мястото, за да може да усетите за това, което ви говориме. Всъщност тези за там въобще не са странни, за нас също не са толкова странни, колкото наистина ти пълнят душата и сърцето, усещаш едно такова много приятно чувство на вкъщи. Наистина техните празници наистина те карат да се чувстваш вкъщи, самата атмосфера много те вдъхновява. Затова можем да ви предложим и вие да посетите Мюнхен, като следвате линка отдолу. Достатъчно е само да отговорите на няколко въпроса на линка по-долу, с което можете да спечелите пътуване. Тура, забавление, история, страшно много спомени и интересни случки. Пожелаваме ви някой от вас да грабне наградата, но първо попълнете въпросникът за дома. Аз съм Диди. Аз съм Маги. А това беше Хикен Щикен. Пожелаваме ви успех!